Добър вечер, Варна! За мен е удоволствие да бъда тук, сред вас тази вечер, с всички тези красиви момичета и тела. Както всички знаете, това са героите на Фитнес Мания. Момчета, ще сложите ли 100 кг на штангата, за да видим какво ще стане? Така, това е една импровизация за всички вас и за всички нас тук тази вечер. Аз съм дошъл да обявя един малък турнир, на който всеки един от публиката може да дойде и да се пробва да повдигне тази штанга. Не толкова, бе, видео 100. 100! Колко служи? Аз толкова не мога да смятам. По принцип аз дигам докато има дискове. Тук сред всички тези момчета и момичета има и силни мъже, които стоят някъде отзад за сцената и ще се усмиват да дойдат да пробват тази штанга, дали ще я вдигнат. Ако я вдигнат, разбира се, всеки техен опит ще бъде възнаграден. Търса доброволци, приятели, които са влизали в фитнес залата и дори които не са влизали. Ако дойдат и дигнат тази штанга, ще получат награди и в същото време, със сигурност, техните гръдни мускули ще нараснат почти колкото на Анита, която е тук сред вас. Виждам тук здрави момчета, поне две. Не се крийте, момчета, видях ви. Крика да демонстрират. Я крик, покажи как се дига 100 кг, бе. Айде. Няма нищо страшно. Фитнес Мания е навсякъде, където виждаме силни жени там. С черни коси на плитки, които могат да дигнат 100 кг също. Така, Митюшо, можеш ли да дигнеш 100 кг? Стивола е малък, но ще се опитам. Как ще е малък, явиш? Той е малък на години, на 15 години, но пък е доста екзотичен. 18 без 2 метра. Аз не съм разбрал от английския ми, е много слаб. И така, 100 кг Митю Крика ще ги повдигне за всички вас. Ако искате и аз ще ги повдигна. Любо, брой ме, брой, защото аз не мога да броя. Едно. Любо Лежанката е национален шампион по повдигане на штанга от лек, европейски шампион по повдигане на штанга от лек. Рекордьор, той е с лично тегло 80 кг, повдига 240 кг. Ето един желаещ. Тук той е с панелка на Фитнес Мания, вижда се, че е фен. Вижда се, че е фен. Колко пъти? Три пъти. Аз ще те бия, момчето ми. Как се казваш ти? Жоро. Откъде си? Как откъде? Добре, ясно. Откъде си? От Варна може би. Брои ме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Токи уре служили в 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24. Аз не мога да бъда толкова много. 25, 26, 27. 28, 29, 30 повторения! Давай, младеж! Можеш! 30 и... 32 или 33, крик! Айде, ще опуснем аванс. 33. И така, аплодисменти за първия участник, който успя да дигне 33 пъти 100 кг. Имаме участник, имаме смел мъж, 5-6 пъти по една. Който просто трябва да излезе, да повдигне една малка гиричка. Как се казва? Здравей! Емил се казва. Откъде си, Емо? От Варна. От Варна, работиш в това заведение? Да, опитвам се. И тренираш фитнес? Добре, добре. Имаш фенове, ето, познавате. Добре, аплодисменти. Колкото пъти искаш да дигни, дори и от пробата, 5-6 пъти, една напитка за повдигане на лоста. Аплодисменти за този участник тази вечер, който има смелост. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, давай, 15, давай му, 16, 17, аплодисменти за Емо, той е много смело. 17, 19, аре, 20 for Julie, за Джули от Лас Вегас. Всички се оплазвали тази вечер. 20 пъти за Емо, аплодисменти, едно момче, което седи зад бара
И цяла вечер може да бъде до вас в това прекрасно заведение. Виждаме една дама с силно развити гръдни мускули. Аз съм сигурен, че сега ако я изправя тука. Здравей, как се казваш? Ралица. Ралица, ела само за малко, извинявай. Виждам, Ралица, съм сигурен, че с тези гръдни мускули, без да тренираш, ще дигне 100 кг. Е, дигам само 15. Да, 15, но тази вечер знам, че ние ще те стимулираме с помощта на Митю Крика или Обрежанката. Ти предлагам да легнеш под тази штанга. Ние ще те аплодираме всичките. Ще ти помагам. Ти ще я дигнеш, ще получиш награда и ще засраме всички момчета, които се крият отзад с големи мускули и не иска да дигна тази штанга. Момичето, кое ще дигне тази вечер 100 кг с фитнес мания. Аплодисменти за Ралица, Ралица, заповядай. Концентрация, момчета. В момента имаме нужда да стимулираме дамата с големите гръдни мускули да дигне 100 кг. Нека всички да затаим дъх и да аплодираме, след като тя успее да се справи. И аз ще помагам. Едно, две, три! Давай, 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 беби, давай, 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 камон, камон, камон! Аплодисменти за първият участник! Жена, която дигне 100 кг тази вечер с страхотна гръдна обиколка. Ето един младеж, ето едно момче, ето дойде. Едно смело момче, браво. Здравей, как се казваш? Ивайло. Ивайло, откъде си? От Варна съм. Ивайло от Варна се осмелява и... Може да само да кажа нещо. Аз присъм много корахва на ком стана днес. Виж сега, Ивайло, може да си взял закуската сутринта, но съм сигурен, че щом имаш желание, имаш мотивация, ще се справи с тази штанга. Аплодирайте този млад мъж, аплодисменти за този смел човек, който ще застрани момчета с големите мускули, които се крият зад сцената. Едно, две, три! Давай, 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 давай! Крик! Давай! Окей! Сам, давай още едно! Не можеш! Давай още едно! Може! Давай, аз помагам! Окей, браво! Окей, аплодисменти за коравият човек, който не си изял закуската, обаче се справи тази вече с 100 кг. Благодаря ти! Как се казваш? Макса казвам, приятелката нещо не ми вярва, че мога ги дигна. Радвам се, че дойде да ни посетиш тук на тази лежанка. Тя е създадена, за да се вдига штанга, но може да си полегнете и да поспите на този уред във фитнес залата, когато сте уморени. Така, пази го. Едно! Аплодисменти! Две за следващия доброволец. Три! Последно повторение, мисля, с лекота. Четири повторения. Сам не ги дига. Ще може ли още? Нека за начало. Браво! Браво, аплодисменти за този млад мъж, който показа силата си на своята приятелка. Как се казваш, приятелю? Делфин. Делфин? Да. Откъде си? Долен Чифлик. Долен Чифлик? Да. Това къде? Близо до Варна ли? Много. Но далече? Да. Какво правиш тук? Почиваш? Да, почивам. Окей, добре. Не си влизал в фитнес залата скоро? Не, отдавничка. Окей, okay. Обаче имаш смелост, нали? Да, да, да. Крик! Моля те, знам, че си съсредоточен, трудно пишеш. С една ръка ще иска да дига. Не, нека да цитираме на младия човек. Записали сме телефон на момичето. Гледай го, лежанка. Аплодисменти, дай да му сила на това момче! Едно! Давай, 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 давай! Браво, браво! Така се почва със смелост. Момчето, което дигна 32 три пъти штангата, 35, иска да предизвика тези двамата яките. Митю, имаш ли нужда от концентрация? Не. Все пак, концентрирай се малко. Тук имаме човек, който иска да те концентрира малко. Окей, добре, добре, окей. Полей го още малко. Аплодисменти за Митю Крика. Той е предизвикал и тази вечер може да загуби първенството срещу един младеж от публиката, който дори беше готов и е готов да си заложи BMW-то срещу 100 лева. Аз давах 100 лева. Аплодисменти за Митю Крика! Всичко това ще се даде по телевизия МСА. Вие всички, които бяхте тази вечер, ще видите своите лица на екрана, заедно с мене, с Любо. Абе, Митю, нещо ще тръгна вместо тебе. Йес! Давай, беби! Стимулирай го, стимулирай го, стимулирай, внимавай! Давай, давай! Митю! Митю! Дигаш момичето! Дигаш момичето! Музика! Музика! Тантра момичето! С Любо Лежанката! Митю Крика! Човекът от публиката! Американците са тук! Джулио от Лас Вегас!
няма да можеш и ти стане лоста, няма да мога да дигнеш тази штанга. Остави я, остави я. Аз мисля, че цялата кръв ти отиде в друг мускул и ти не успя да се справиш. Аз дигах две неща. Така е.